Сега ще ви споделя моята рутина в слънцезащитата за тяло в разгара на лятото и по време на моята почивка. Винаги избирам 50 плюс фактор, като предпочитам крем вместо спрей, независимо от марката. Обичам тези, които попиват бързо, за да може да нямам усещане за лепкавост. Това е мерителната единица, която използваме за тази част от ръката или един наш показалец, неговата дължина. Същото количество нанасяме от тук до тук, 2 пъти по толкова на корема, 2 пъти по толкова на гърба. За ръцете си използвам същия препарат, който и за лице. Държа много да има анти-ейдж съставка, т.е. да хидратира и да предпазва от пигментни петна, за да се борим с следите на времето. Ако спортувате, използвайте флуидните препарати, които са специално за спорт, лесно преносими, малки, бързо попиващи и с водоустойчива подсилена формула, за да не се отмиват. Ако имате други въпроси, пишете ми, ще се радвам да споделя с вас своя опит.